Значи, доколкото разбрах, защото тук също има рибари, миналата седмица са хванали сом. Къде? Там. Миналата седмица аз даже за първи път. Аз не повярвах, че тук може да хване сом. Миналата седмица сом. 10 кг. Там. Да. И ни колеги рибари. 10 кг сом. Просто не повярвах. Да. Как са го хванали, що са го хванали? Да. Казва, че на кепче било. На кепче било. Да. Запил се някъде. Ай, те вървите някъде. Хванал го с кепчето. 10 кг. Ама с кепчето го хванал. С кепчето каза, че го е хванал. Преди известно време хванал го с кепчето. Аз за сом не вярвах. Смятах, че ще ранили каракуда. Сега в момента ако правиш? Гледам така масичка има. Тук Това не е някакво дивечо мизе. точно така става с... Това не е някакво дивечо мизе. Да, така става с рибата, когато е хваната от красива хара. Да, я демонстрирайте. Значи, прекрасна риба, цаца. Тази цаца обаче не е ловена тук на реката Водаска Атанасо. Тази цаца е фащана в другите епизоди. Да. Сега вече сме го опържили. Да. Да. Когато бяхме на морето. Да. А това другото кое е? Това е от дивечото месо на Еленко. От какъв илиан? Имам честа да познавам Еленко. Това е чисто фазанско. Чисто фазанско. Добре. Чисто фазанско от Влад Фазан. Да кажеш там на дигите жълтината. Значи, ще кажа за всички привърженици на Красива Архара и на Еленко, на Слука.